Аз първо искам да поздравя Миро, вашия премиер, за прекрасната организация и за това, че се умя да събере всички нас тук. Това е един много добър формат, защото включва и Турция съответно. Отчетохме срещата във Варна между Европейския съюз и Турция. Аз лично благодарих и на Доналд Туск, който е сега на обиколка в Балканите. Преди това Жан-Клод Юнкер и Могерини, които обиколиха Западните Балкани. И най-вече на политическия елит, който осъзна, че само ние сами можем да си помогнем, само ние като Балкани можем да дадем пример в Европа, че сме способни сами да решаваме конфликтите си, и декларацията, която се прие, включително, че Косово ще бъде следващия домакин, и колегите от Букурещ го приеха, колегите от Сърбия, мисля, че един ясен знак към Европейския съюз, че в момента Балканите имат политически елит, който мисли за мир, просперитет, за своите народи, за своята младеж, а не както преди 20 години, къде и колко хора да заколим. Отчетох ролята на Ангела Меркел за берлинския процес и за това, което се случва в момента, за това колко много помага в момента на Балканите, срещите, които Берлин проведе с Вучич, с Зоран Заев, с Рама днес. И най-вече, че имаме пълен карт-бланш на Балканите, коридорите 4, 8 и 10, съответно магистрали, ЖП линии и дигитална инфраструктура да бъдат направени. А това пряко касае и Любляна, защото пътя Истанбул, София, Белград, Загреб, Любляна или съответно София, Скопие, Тирана, изключително важен за целия регион, включително и за вас. Пътя Европа, Азия. И сега след 2 часа в Букурещ, България, Сърбия, Гърция и Румъния продължаваме срещата относно Дунавската стратегия и отново инфраструктурата, която касае целите Балкани в случая. Очакваме ви 16-17 май на среща в София. Имахме двустранна среща и Миро, и Андрей Пленкович са едни изключителни ръководители, държави от Европейския съюз. Публично никога не си позволявам да давам съвет или акъл на който и да било. Но истински се надявам, защото те са, повтарям, и Словения, и Хърватия, народи с много традиции, но сами се съзнават, че този проблем трябва да го решат. С малко отстъпки от двете страни проблема може да бъде решен. A little bit of a compromise from both sides, the problem can be solved. Огромна крайбрежна ивица имат и двете страни. Both countries. Трябва да има КПП по баски на брега. So maybe and border checkpoints по-бански, в смисъл? По-бански костюми, защото спорят точно там за една ивичка. Отстрани изглежда много, много лесно разрешим проблем, но отстрани. Ние винаги подкрепяме решенията на съда в Хага. Си има желязно правило. Решенията на съда не се коментират. Не само в Хага, и в българския съд.